Посвещавам това на децата си. Сега искам много честно просто да видите вашето мнение за себе си. Възможно е да е примерно аз не съм достатъчно умен, аз не съм достатъчно паметлив, аз не съм достатъчно достоен. Аз съм от такова семейство на обикновени родители, така че това при мен е невъзможно да се случи. Вижте я тази оценка, но честно и искрено. И вижте на какво се дължи тази оценка. Възможно е да се дължи на някакъв опит от вашето минало, през който сте минали. Той е бил момент много кратък, изключително кратък момент. Или от някаква оценка, която ви е казал някакъв страничен външен човек. И вие сте повярвали в това, в този кратък един момент от живота ви. Вие сте повярвали в тази мисъл и сте я присвоили. И е възможно да ходите с години с тази мисъл. Единственото, което е да осъзнаете, че това е моя мисъл. Аз някога съм си я присвоил и я нося в главата си с месеци, с години и да осъзнаете, че във всеки един момент вие може да промените това. Вие може да промените вашето мнение за вас. Единствено и само вие мислите така за себе си. Освен това, вие получавате отвън потвърждение за тази мисъл, която имате. Защото тя работи като филтър. Единствено и само трябва да осъзнаете и да промените това. Вие сами. И за това не ви трябва нито да се ровите в детството си, нито да прощавате родителите си, нито да правите някакви преработки. Това е вашето мнение за вас. Защото ако тогава сте били толкова малки, сега сте вече възрастни мъже и жени. И когато промените този филтър, ще започнете да получавате отвън доказателства от този филтър, от който гледате сега. Аз съм Елена.